Здравейте! Стари баби са ни разказвали, че преди 60 години за екзотичните места по земното кълбо е можело да се научи единствено от някоя енциклопедия по библиотеките или от уроците по география в училище. После се появило онова чудо в кутия, наречено малък екран. И светът оживял пред очите на всички. Благодарение на първата ни телевизионна програма, всеки видял как изглеждат на живо дестинации като Камбоджа, Бангладеш, Индия и дори Мадагаскар. Днес в БНТ на 60 ви връщаме именно към онези първи ленти, довели получаването на информация до едно вълшебно ниво. Имаме и подходящи гости, както винаги. Нека екранната телепортация стартира сега. Пътнико свиден, пътнико млад, тръгнал да видиш белия свят, дето минаваш, пей и мечтай, но край, че на света е само една, нашата мила родна страна. Те са от онази изключително специална порода българи, които имаха късмета да обикалят цялото земно кълбо и то в десетилетия, в които пътешествията за останалите се свеждаха основно до Съветския съюз и обратно. С имената на това документално-новинарско трио са свързани стотици часове ефирна журналистическа продукция на Българската национална телевизия от първата половина на нейният 60-годишен живот. Тримата ни днешни гости се вихрят в професии и длъжности като кореспондент, редактор, репортер, политически наблюдател, новинар, директор, журналист, автор на филми, председател, коментатор, общественик, депутат и още поне дозина други. Едни от легендите на първа програма от времената, когато за да отразиш гореща световна новина, трябваше на място да се включиш в действието. Любомир Коларов, Явор Цаков и Николай Конакчиев. Добър вечер на нашите зрители. Аз съм Николай Конакчиев, дългогодишен журналист в националната телевизия, БНТ на 60. Аз с удоволствие бих заменил вашите 60 за моите 78, но няма как да се получи. Това е положението. Аз съм Любомир Коларов, дългогодишен работник в Българската национална телевизия и ми е много приятно, че ще участвам в това предаване. Явор Цаков е моето име. Ще гледаме БНТ на 60, едно изключително интересно предаване, което ни връща към миналото, но и бележи перспективите за това, което предстои. Трима мъже в телевизията, отново в телевизията. От колко години не бяхте идвали в телевизията? От няколко. Аз, например, от няколко години, но за нашото тръг повече подхожда думата професионалисти. Професионалисти. Аз така предлагам. Какво ще кажеш, Николай? Точно професионалисти. Добре. Ще задавам въпросите по старшинство, не по трудостаж в телевизията, защото господин Коларов има най-дълъг трудостаж в телевизията от всички нас. От 1968 година. Майчице. Но господин Конакчиев е най-зрял сред тримата младежи. След това, разбира се, вие, господин Коларов, и накрая вие, господин Цаков, ще ви говоря на вие. Господин Конакчиев, започвате кариерата си веднага след завършване на журналистика в Софийския университет като фоторепортер във вестник Септемврич. Помните ли първия си фоторепортаж? Помня. За какво беше той? Пионерски кръжоци правяха тогава и най-вече децата събираха пари да построят кораба Радецки. И ходеха, полагаха допълнителен труд и свърляха, събираха стари буркани и такива работи, взимаха по един лев и го внасяха. Много чаромни репортажи се правяха с тия чисти души, които не знаеха, че примерно от сила на художниците да планират чертежа на една чаша, която се нарича жив цилиндър, нищо повече, взимаха 200 лева. Така че тия репортажи са ми оставили много добър спомен. Отразиха първото плаване на Радецки, който на 10-я метър се килна наляво. Първият брой. Той се появи преди 30 години заедно със Свободата. Едни от основателите на вестника Асен Босев, Камен Калчев, а по-късно художника Александър Поплилов и писателя Петър Стъпов му отдават своите най-светли пориви и чисто вдъхновение. Чистите души обаче попадате при бетонните глави, както самия вие казвате, в работническо дело. Много бързо ви омръзва там и хоп, в телевизията.
Мене доста бързо ми омръзна. Още повече, за млад човек, не, този вестник не е за млад човек. Господин Коларов обаче попада в единствената по това време телевизия след сериозното си образование, телевизионна и радиожурналистика. Не къде да е, а в Москва. Школувам в Москва. Мечта по това време, Московски мечта за някои хора и сега. Да. Още аз исках още да остана малко след като бях завършил 68-ма година. Но от тук се обадиха и Леда Милева много настояваше веднага да се връщам в България, защото започваше деветия световен фестивал на младежта и студентите в България. И тук малката креолка от Венецуела, тя дойде да, с другарите на фестивал. Да, и се разрастваше българската телевизия толкова, че да обхване всичките мероприятия. Им трябваха много и репортери, и техника от Съветския съюз бяха докарани, особено ПТС-и. Тогава докараха и първите широколентови видеомагнитофони кадър 3. Тоест, изведнъж се напълни телевизията с много техника и с много хора, за да удържат това голямо събитие. Ще ви запознаем с един от представителите на Гермична Ангола, Педро Вандолин. Леда Милева, откъде ви познаваше? Как така се свърза с вас? Леда Милева ме познаваше първо от това, че аз започнах да работя в Съвета телевизия. Водех една програма цяла година в навечерието на 9-я фестивал на младежта и студентите в София. Водех всяка седмица това предаване и то се виждаше и тука. Оттам се запознахме, тя гостува един път и изобщо деца казва тя. Не само тя, тук общо взето всички тия хора, които ги гледат и Коли Кодакчиев и Явор Цаков, всичките бяха привлечени към телевизията, която събираше много кой кадри. Кой ви привлече вас, господин Цаков? Ме привлече идеята за телевизия, защото учех телевизионна журналистика и смятах, че е логично да дойда на стаж тук на 22 години. Попаднах в телевизията. Иван Славков, току-що млад ръководител на 31-2 години, тогава той се запозна с мен, видя ме, може и да е преценил нещо, защото ме назначи след две седмици. Аз съм поканил 4-4 от театъра на Таганка, 4 известни актьори, 4 мои приятели. Аз бих могъл, разбира се, и сам да ги представя, но смятам, че това ще направи много по-добре от мене, мой приятел Владимир Висоцки. Пожалуйста. Ну что же, тогда я спою вам одну шуточную песню. Мне ее особенно приятно спеть, потому что эта песня называется «Посещение музы» или «Песенка плагиатора». Я сейчас взорвусь, как 300 тонн тротила. Во мне заряд не творческого зла. Меня сегодня муза посетила. Посетила, так немного посидела и ушла. Цензура имаш. Даже си го спомням, казахме му точно тайната. Един имаше, който преглеждаше икономическите предавания на българската телевизия, за да види дали не се издават някакви икономически резултати и тайни на българската държава чрез нашата телевизия. А иначе по отношение на информацията, издай главните редактори или заместни главните бяха напълно достатъчни, да се казва. И той нямаше нищо сакрално. То предварително се знаеше за какво се снима и как се снима. Тоест, защо трябва да има цензура постфактум? Тя е, както се казва, при извора. Няма тоест, време. Това да, това няма не. Време. Няма време за такива. Петилетката задължително трябва да се изпълни за 3 години. Нашия млеконадой трябва да е най-добрия млеконадой в целия социалистически лагер. Малко, извявайте, но сгъстявате черните краски за едно време, което не е имало чак толкова страшно. Не беше чак толкова страшно. Третият екземпляр, който се правеше за новините, да бъде в 3 екземпляра. Единият е за говорителката. Другия е за режисьора.
третия отиваше на бюрото на генералния директор на телевизията, който обикновено идваше от ЦК и от някъде другаде с задачата да ги оправи уния от телевизията. Защото те не били наред. А третия екземпляр отиваше на бюрото му и той не го и поглеждаше. На мен ми се обадаше примерно един генерален директор и каза: Конакчиев, какво има в посвета у нас? Обаждаме се в 8 без 10. И аз му казвам, реда стои на бюрото ви от 4 часа. Ти ми сега кажи какво има. И аз му казвам, той вика втори обект да стане трети, третия да стане втори. Викам, това не е възможно, ще вкараме на един, записано, на един рулон. Тук аз казвам какво може. На другия ден сърдит. И толкова. Истината е, драго, че с идването на Иван Славков в телевизията нещата решително се промениха. И аз се радвам, че попаднах в тази телевизия точно тогава. Създаде се една по-голяма възможност наистина да се работи свободно, да се работи, ако щете, и за по-големи възнаграждения. Иван даде един много сериозен старт на тази телевизия. Какъв беше Иван Славков извън ореола му на Бон Виван? Един много сериозен човек за мен, който беше от първите, които идваха сутрин в телевизията. Той изпреварваше по някои от всички нас, които трябваше да дойдем в определен час. И това ми е правило винаги голямо впечатление. Нашият филмов разказ е към края си. Той наистина беше само непретенциозен опит да се докосне един млад творчески дух, оставил вече следа сред своите съвременици. За съжаление, тук трябва да си признаем, най-интересните филмови материали, най-ценното, най-доброто, просто го няма. Несъхранено, унищожено, изтрито. За някои хора въпросът какво остава след нас израства страшен, едва ли не трагичен. И бързат панически да запишат изплашената си песен или жалка случка. И забравят, че в бъдещето се влиза свободно и смело, задължени единствено към народа си, към правдата, към времето. Вие сте били приятели, това... Приятели бехме и то от много време, тъй като имаме така година и половина, две съвместна работа в две съседни стаи на редакцията на вестник Работническо дело. Органа, който попаднах на 23 години. С Славков може да се разберем много добре по всички въпроси. Някои от тях завършвах с това, като го питам нещо, кажи, че съм го гледал. Това беше върховната форма на изказване на доверие, да кажа, че Славков е гледал това предаване и го е харесал и е казал добре. Но Славков, споменаваш хонорари. Наистина при Славков нещата се подобриха и от към хонорарите. Аз присъствах на един разговор, когато един от икономистите на телевизията на високо ниво казваше как спестил от хонорари. Спестил и кайди колко си от хонорари на телевизията. И Иван, той беше прям човек, казва, абе глупак, ти чувал ли си някой да е прокопсал от той, че е спестил пари от икономия, от мозъци? Ние тук привличаме хората, които могат всичко най-добро, привличаме ги да работят с желание, иначе ти си им отрязал парите. Толкова. Това беше отношението на Иван към това какво получават неговите хора. Иван иска също да ти каже, че много направи за техническото превъоръжаване на телевизията. По негово време се въведе и цветната телевизия, набавиха се сума неща и така нататък. Сигурно има голямо значение да си зет на Тодор Живков, защото много хора се отнасяха с особено уважение и внимание към него, но той можеше само да лежи и да ходи по чужбина, а той се грижеше действително за цялата телевизия, за оборудване и така нататък. Така че той много направи действително за прогреса в българската телевизия. А ние само му помагахме. Вас, което и тримата оставате в Златния фонд на Българската национална телевизия, са вашите горещи филми от горещите точки на света. Господин Коларов, опитах се да преброя
но няма как. Над 100 филма и предавания, подписани от вас, от над 16 страни. С какво се гордеете най-много? Гордея. Онова, което беше... за вас е повод за самочувствие. Това беше наша професия. За мен беше удоволствие. Ние имахме известно разпределение. Примерно, Колю, общо взето, отговаряше за Западна Европа, Франция, за тия страни. Тумата отговаряше САЩ, Канада и Англия. Иван Гарелов беше за Близкия изток и така нататък. Даниела Кънева, Индия там и Япония. Така че, дето се казва, долу-горе се разпределиха като региони. Джимо, за какво отговаряше? Джимо не е по-късничко. Той работеше при мен. Той вече по-нататък влезе и работеха дълго време като скеворк с новините, които той от чужбина ги трасираше. При мен взимаха много участие почти всички изявени журналисти в външната политика, взимаха участие. И Асен Агов, например, е правил филми в нашата редакция за Близки Исток, за Израел. Вие сте създател, един от създателите на Света в действие. Така е. Аз съм продължител. Всъщност, Тома Томов, това е английско наименование, дойде както и Панорама от Англия, взеха го, започнаха да го правят, след това го поех аз като щафета и след това, разбира се, го закриха. Виждате местния мула. Той е на трибуната. Събранието на старейшините, или както тук го наричат джирга, започна според традицията с молитва. Ние се намираме само на няколко километра от пакистанско-афганистанската граница. По тези хълмове, географически бих казал по-точно, минава граница. Казвам географически, защото тя няма точно установена линия. Трудно е да се определи и племената, които живеят тук и от едната и от другата страна на границата, се чувстват като едно общо цяло. Как се правеха такива предавания? Първо, как се стигаше до това изобщо да тръгнете за определена точка на света? Да предположим, че става въпрос за място, на което се водят военни действия. Кой предлагаше? Предлагахме ги... И моя милост, и Томата, и предполагам, и Любо е предлагал в Преславков. Всички, които като... наблюдаваха, да, имам идея, казва, имам да, идея, казваме. Става събитие. И Иван казва, какво, как смяташ да го направиш? Той казва, да, добре, виква икономическия директор и казва, подписвам заповедта и толкова. Но трябва да кажа, че телевизията помогна за много качествено превъзпитание на аудиторията. Аз първия си филм, документален от Гореща точка, както му казваш ти, беше от около Бангладеш, създаването на държавата Бангладеш в далечната 70-та година, ще паднеш. И вървя по улицата, купувам си нещо там в един магазин и момчета продава и казва, аз те знам, ти си оня артист, дето игра във филма за Бангладеш. И така беше. Ти беше артист. Едни артисти бяха всичките. Тази жена е видяла с очите си как разстрелват мъжа й. Този човек се е разминал със смъртта на милиметри. Куршумът е закачил само края на шията му. Може би някой ще остане с убеждението, че всичко е било цветя и рози. Изхвърлят Тома Томов от телевизията за антисъветизъм. 82-ра. Хора, стъпвали сте по тъна клет. Вървяли сте по минно поле. Може и така да е, но сме го правили с удоволствие. Знаете ли, че, т.е. знаеш ли, тъй като говорим с тебе на ти, ние не сме изпитвали някакви особени тревоги за последиците от това, което правим. Може би това не е правило по-свободни. Не знам как да го обясня по друг начин. Например, отиваш на събитие, което е от изключителна важност, подготовката си е твоя, никой не те готви специално. Разбира се, ако не става дума за някое официално, сериозно посещение на Тодор Живков или на Георгия Танасов в последствие. Тоест, ти отговаряш за себе си. И най-важното, отговаряш за себе си с уменията, които имаш. Имал съм такива командировки, преди всичко в
районите на Азия, Африка, щети на Латинска Америка, на места, където сега се извършват много сложни социални процеси, политически промени, където тенденцията към национално и социално освобождение е много силна. Но безспорно това са държави, които изпитват все още влиянието на колониализма, на неговите най-нови форми. И по тази причина това са държави с дълбоко изоставани. На тези места съм бил особено щастлив, когато наистина съм намерил и съм намирал разковничето или цвета на новото, на прогресивното, на демократичното, това, което ще изведе тези страни напред. Професионалните ви върхове, това ме интересува, вашите професионални върхове. Какво смятате за свой професионален връх? Лично аз съм изключително така доволен от това, което направих в една също така много трудна обстановка през 85-та година и след това, по време на прочутия процес Антонов Акджа в Рим, тъй като наистина обстановката беше ужасна. Когато се прибирахме един път с оператора в хотела, шефа на рецепцията казва, ме попита, бе, що си толкова притеснен, така смутен, тежък ден, неприятности на самия процес, обвиняват ни всички, че сме искали да убием папата, пък ние не сме го направили. И той каза, виж какво, моята баба е от Евелино, тя е изключително вярваща католичка. Тя казва следното, те българи са, имат една голяма вина пред мене, че не успяха да убият папата. Разбирате ли за каква форма, на каква концентрация е имало на атака срещу България тогава в италианските медии? А защо казва това италианката католичка? Защото те мразеха папата поляк. Рим, площад Свети Петър, 13 май 81. Главата на Римокатолическата църква Йоан Павел II провежда генерална аудиенция. Изведнъж се стреля, пронизват го от два куршума, откаране в болница. Хората на площада остават безутешни. Атентаторът веднага е заловен и показан на обществеността. Това е младият турчин Мехмет Али Акджа. Другото нещо, което мога да кажа, че свърших с голямо удоволствие, беше на прочутата среща в Малта 89-та година между двамата големи тогава, Горбачов и Буш старши, разбира се. Господин Конакчиев, Курт Валдхайм, Перес де Куелер, Алдо Моро, Вацлав Хавел, че даже и Шърли Темпъл. Да, с това се гордея много. Забравил съм го. Посланичка. Прочутата американска красавица. Шърли Темпъл. И посланник в Прага. Тя беше посланичка в Прага. А вие кореспондент на българска телевизия в Чехия. Естествено, Чехословакия. Поисках интервю по случай един на жената. Писмено и се оказа, че тя отговори. Отговорих от офиса и аз взех едно цвете. Специално от тия, дето трябва по един месец, занесло го, направихме интервюто. Тя говори много приятелски, тя е много отворен човек и след това ме канеше редовно да хода на приемите на американците. А пък относно Малта, за която споменавате тук, ние с Явор имахме един задочен спор. Тъй като станаха чешките събития 1989-та, мене неколкократно ме каниха да говоря от Вацлавския площад на живо, да отразявам митинги. По CNN вървяха мои репортажи от Вацлавски намести и от други. След което се появи в вестник Поглед една дописка, в която Николай Конакчиев казва, аз бях първия, който говори по CNN. Което не беше вярно. Преди това един друг първи говори по CNN и то говори от Малта, ако не се лъжа беше. Да, точно така беше. Така че и се оказа, че едва... И ние имаме тези кадри. Ние имаме, извинявай Николай, ние имаме не точно тези кадри, защото не са запазени. Но имаме едни други кадри, които надявам се да покажеш. Това е от CNN. От CNN. От централата на CNN. От централата в Атланта към българския народ, нали, като представител на телевизията, въпреки че вече не работих в телевизията. Това беше между двата тура на първите демократични избори в България през 90-та година. Even so, I think in this exceptionally dynamic situation, Bulgaria is moving with wiser steps. This does not allow for the use of force to surface, as in Romania. I think this
three countries can reach the desired balance under the following conditions: honest and multi-party elections, gradual free market economy, free media, and for all parties to be represented in parliament. It is necessary to reach national consensus in order to overcome the accumulated problems facing these countries. As a Bulgarian journalist, I would like to say that the free elections in my country were the first step toward democracy. This is only the beginning. I am Yavor Tsakov from Bulgarian TV for CNN World Report. Какво се случи? Защо рухна системата? Главно при... Имали сте поглед и отвън, познавали сте я перфектно и отвътре. Тя не рухна само от нас, за да се чудиме защо у нас рухна. Ние тя не сме рухна... най-големите виновници. Да. И у нас. Тя рухна без да ни питат даже. Извинявайте, но примерно в Кремъл решиха, че трябва да развалят Варшавския договор. Развалиха го без да ни питат. Съвета за икономическа взаимопомощ развалиха го без да ни питат. Тоест, ние бяхме част от една система, която всъщност започна да се развала от онези, които я и създадаха. Имам предвид от Москва. Така че, вероятно, ако така съм се замислял сега, след като суба хора, деца каза си, зафърляха партийните книжки след 10 ноември, какво беше хубаво и какво е лошо? Струва ви, че ако някой се умее онова хубавото от социализма, което имаше, с тая свобода, която има сега в момента вече при тая демокрация, се умее да го съчетае, тогава може би ще се създаде един строй, който ще удовлетворява много повече хора, отколкото тогава. Имаше си своите недостатъци, разбира се. И култ на личността, и не знам какво си, не знам що си и така нататък. Така че тя не беше най-идеалното нещо, което съществуваше и затова, както виждате, не само рухна, но и се възприе и в Съветския съюз с падането на КПСС и у нас като нещо съвсем реално и нормално да се разделиме с нещо в името на нещо, което по-нататък ще очакваме да стане. Беше станала голямата авария в Чернобилската АЕЦ. Това е в Украйна. Но докато се накане да съобщят на българския гражданин да се пази, доколкото е възможно от радиацията, мало и голямо за 1 май се изравя под радиоактивния дъжд пред трибуните. Чуждите радиостанции говориха за радиоактивен облак чак над Балканите. Слухове неящо това, неящо онова, плъзнаха сред хората. Хеле на 17 май щабът на постоянната правителствена комисия съобщи на простолюдието, че радиационната обстановка не буди безпокойство. Господин Цаков, къде бяхте на 26 април през 1986 година? На вас кой ви каза, че е станала авария в Чернобил? Сега ще обясня съвсем спокойно. Аз станах главен редактор на тази прочута дирекция информация на 1 април същата година. И това, което се случи... Ами от теб? Така. Не си забравил. Не съм забравил. Някои неща се помнят. На 26 април си бях на работното си място и това, което се появи като информация, беше в, само в няколко реда, идваше от източника на Москва. Това е агенция ТАСС. Нищо повече. След това започнаха да се появяват някакви други неустановени като източники информации от най-различни посоки. Тъй като се заговори за облак на Финландия, на Швеция и така нататък. Така че аз не мога да кажа, че съм получил някаква информация, която да ме накара да бъда така максимално откровен и максимално обективен, защото първо нямаше два източника, от които да мога да се по някакъв начин да направя своите изводи. Да, беше достатъчен през 86-та. Той имаше, в него нямаше информация в това, което се получи. Нямаше информация, имаше съобщение за авария в Чернобил, нищо повече. До степен такава, че няколко дена след това, 26 април, трябваше да започне пробега на мира, колоизачния пробег на мира, който трябваше да тръгне от Прага, Берлин. От Киев ли тръгваше, да? Той е път от Киев. Да. И накараха колоизачите да ходят да карат в условията на облака. От нашата телевизия там беше Коли Йотов, един много... Спортен журналист, биш колоизач, естествено, който разказа какви са били усещанията. Там просто хората знаят, че не трябва да карат, но им казват, се състезавате. Тоест, аварията в Чернобил изигра много важна роля. Аз тук се сещам от думата... Нека се върнем на това. Говорим за нещо, което днес
вече не е покрито с никаква тайна. Така е, да. За тази ужасна катастрофа се знае всичко. Така е. Значи в тези дни, които следваха аварията в Чернобил, информацията от руския източник беше оскъдна. И за мен е странно, че човек като Горбачов, който вече ръководеше страната, си позволяваше да говори не само за преустройство и за гласност. Такава нямаше. На 5 май чак се срещнахме на един празничен коктейл с тогавашния шеф на идеологията в нашата партия, БКП тогава, Стоян Михайлов. И го помолихме наистина нещо да се направи, да се каже на тези зрители, които са застанали пред телевизионния екран. И тогава, 2 дни по-късно, бях водещ на едно злополучно предаване. А именно едно дълго предаване, в което беше поканен тогавашния главен санитарен инспектор, заместник министър на здравеопазването, господин Шиндеров. Не мога да забравя това предаване. И шефа тогава на атомния център тук, край София, господин Пандов или Пандев, забравих в момента. И в това предаване те ни увериха, особено господин Шиндеров, че няма никаква заплаха за населението. В резултат на това интервю, което беше препечатано в вестник Работническо дело на следващия ден, господин Шиндеров беше осъден след 90-та година. Но това беше единственото, което можеше да се направи в момента. Идват хора, които ни уверяват, че нещата не са толкова страшни. Аз лично не съм взимал йодна тинктура, нито съм давал на децата си, които бяха малки тогава. В телевизията, в радиото се обадиха много граждани с естествения въпрос: съществува ли опасност за тяхното здраве, за здравето на хората около тях от този повишен радиационен фон? Още с първите думи, в отговор на вашия въпрос, другар Цаков, бих искал да кажа, че няма никаква опасност за здравето на хората и за безпокойство в това отношение. Друг ден, без конкретна дата, искам да ви върна, и знам, че сте мъжки момчета. Денят, в който бяха разсекретени досиетата. И стана ясно, че и тримата сте били агенти на Държавна сигурност. Искам да ми опишете как се почувствахте в този момент и имаше ли миг, в който пред вашите собствени очи рухна цялата ви професионална кариера и по-скоро изграденият от самите вас авторитет, професионален авторитет? Аз не се тревожа за това, което стана. Даже тогава си спомням, че ми се обадиха от националната телевизия и аз изказах по телевизията и казах 3 много важни неща. Първото е, че не съм подписвал декларация да бъда агент какъвто и да било. Второ, казах, че не съм получавал пари никога през живота си. Това е факт. И трето... Никой от агентите, почти никой не е получавал. И трето, имало е. Да, имало е, но... И третото е, че никога не съм си позволявал да пиша каквото и да било срещу свои колеги. Още повече е парадоксално да си ръководител в един колектив и да вземеш да пишеш доноси за своите подчинени. Вие разбирате, че това е страшен парадокс. Вписан съм... Имало хора, които са го правили. Знам това нещо, но независимо не искам... от това дали на вас тримата ви изглежда парадоксално или не. Не искам да коментирам тези неща, защото това е личен избор. Най-елементарно е да кажем, нямаш шанс да пътуваш по света, да бъдеш международен журналист, да информираш хората за събития от световен мащаб, без този прословут подпис. Драго, нека да ти управители на плод и зеленчуци са се подписвали и са били агенти на Държавна сигурност. Да довърша само 2 думи да кажа. Аз пътувам по света, както се казва, което беше все пак голяма привилегия някога, като журналист. Пътувам от далечната 77-ма година. В една от командировките бяхме даже заедно с Николай в Испания и в Португалия. И правихме филми за тези 2 държави. Тъй като тогава вече Франко си беше отишъл, започваха демократичните процеси, имаше революция на карамфилите в Португалия. Тоест, това е 77-ма година. Пътувах след това многократно. Вписан съм в тези регистри, като с така нареченото картонче през 84-та година. И добре, аз 7 години, какво правих? На кой ме пускаше да пътувам в чужбина? Същите тези, които ме вписаха в списъка на така наречените агенти. Освен това, думата агент звучи страшно смешно в моите уши. Аз ако ще съм някакъв, в никакъв случай не съм бил агент. Само това мога да кажа.
Имаш ли катарзис? Сега искам само да ти кажа едно уточнение направо. Аз съм работил 6 години като кореспондент в Москва. Искам да ти кажа най-отговорно. Всичките кореспонденти на западните вестници, списания и телевизии бяха съпричастни към техните разузнавателни компании. Шпиони? Шпиони, разбира се. И то откровено, те не се и криеха, те го знаеха. И руснаците го знаеха и всички. Вие имате ли самочувствие на агент 007? Никакво самочувствие не ме интересувало това. Аз мисля, че всеки си е вършил такава работата. В крайна сметка работили сме за своята държава. За нашата си държава, за България. Това, което е било необходимо. Така че аз не виждам никой от нас да е бил с нещо обременен. Още повече, нито един от нас не е писал никакви доноси за когото и да било от своите нито подчинени, нито с колеги. Но друго иска ти кажа, че няма във света. Това са дипломатите и журналистите. Това са хората, които най-лесно работят в една друга страна. И като те питат, няма ли да разкажеш какво е важното за икономиката и политиката на дадена държава. Сега искам да кажа, да погледнем в световната литература, в книгата о приключенията на Швейк, има един пристав от чешкия Будьовица, на който началниците му казаха, че той трябва да има поне един агент. И той не може да намери агент и намери местния лут, който се казваше Пепек Скокни, защото срещу някаква дребна сумичка или кифла, или каквото иде, той скача. И той писа Пепек Скокни, го писа за агент. И тогава се оказа, че той почна да получава пари за него. Така се полагало. Аз имам подозрението, защото Явор казва, никога не съм писал. Аз имам едно написано листче като главен редактор, писано до органите, характеристика на една девойка от моята редакция, която трябваше служение за висок полицай. И затова трябваше да пиша характеристика, колко тя е добра и колко е вярна на социализма. Друго нямам. Ако си спомняте, има един известен наш журналист, на който по времето на досиетата публикуваха доноси, които е писал, примерно, също частният си учител по-английски. С текста и с всичкото му. Ако имаше един такъв текст, щеше се публикува при нашата жадна за сензации жълта журналистика. Няма го пропусна. И него, и Явор няма да го пропусна. Едно да има. Нито картонче съм попъвал, нито нищо. С изключение на отчетите след всяка командировка. И това не беше отчетите, задължително. Това не е задължително. Задължително беше. Аз стана задължително, за да ти отчетат командировката. Е, само в този смисъл да си отчетеш командировката. Пише го до... Публично. Пише го до Славков. Другаро Славков, така и така, направих такива срещи, имах такива проблеми и си излагах проблемите. Но ги пише го до Славков. Да, и Славков преценяваше. Нормален. Много често, когато се връщахме от чужбина, примерно, там пример с Афганистан. Аз съм първият журналист, който отиде веднага след като стана така наречената Априлска революция, 78 година в Афганистан. Пристигам, правя интервюта с най-различни хора, говоря с най-различни хора, връщам се и на петия-шестия ден Лилов, Александър Лилов, който беше тогава член на Политбюро, отговаряше. Може се казват тия въпроси. Казват, той те търси, иска веднага да отидеш в... При него. Да, при него. ЦК. Да. И това беше общо взето. Аз предполагам, че и те също ни канеха много често в ЦК да кажем какво е нашето мнение. Не, че то е решаващо, но то се засича от няколко места. Той е казал това. И няма да забравя, какво е Коларов там сега? Викам, другар Лилов. Там е 1367 година по ислямския календар. Ма руснаците казват, че е социалистска революция. Другар Лилов, там е феодализъм. Разбирате ли? Кабул, Афганистан, зимата на 80-та година. 18 месеца след Априлската революция. Революция, която отвори нова страница в летописа на Афганистан. В този ден пред затвора се бяха събрали хиляди хора, които научили, че ще освобождават последните политически затворници от килиите на Поличархи, стояха тук от ранни зори. Много от тези, които виждате, чакат от месеци своите близки, арестувани без съд и следствие от Амин. В специалните помещения за мъчения са били изтезавани стотици хора, сред които е имало много лекари, учители, професори от Кабулския университет и други висши учебни заведения,
писатели, актьори, журналисти, офицери и войници от армията. И на всичките тези хора главната е вина е била, че са несъгласни с действията на Амин. Ние присъстваме на една от интересните форми на общуване между правителство и мас. Така нареченото предаване по телевизията с лице към народа. Всъщност това не е само форма за телевизията. По-скоро този вид срещи стават достояние посредством телевизионния екран на стотици хиляди никарагуанци. След тази среща ние се опитахме и успяхме да се срещнем с Даниел Ортега. Измина вече една година, откакто народа утвърди посредством свободни народни избори Сандинистския фронт за национално освобождение като неоспорим авангард на революционния процес. Какви постижения и затруднения срещна революционното правителство през този период? Другари, постиженията са тясно свързани с големите политически и социални завоевания на никарагуанския народ, с материалните блага, които революцията му донесе в първите дни след победата и които сега ние защитаваме. Ограмотяването, например, е много важно завоевание на никарагуанския народ. Правото на работниците да издигат профсъюзни искания, правото на работниците за по-високо жизнено равнище, защитата на населението, снабдяването му с основни продукти, въпреки кризата, в която се намираме. Това са все елементи, които се прибавят към благата, донесени от революцията. Как гледате на младите си колеги днес, на тези, които вървят по вашия път? С завист от към това, че те са млади. Това първо. И второ, те имат много източници. Многото източници са голямо удобство за търсещия журналист, но са една теглоба за този, който трябва да ги обработи. Защото изнес се оказва се в положение на удавил се в много новини. Не можеш да извлечеш 2-3, които да дадеш, да сравниш гледните точки и да се направи. Сега много се говори за фейк нюз. Фейк нюз съществува както свят светува, както има политика. И с времето научаваме за много сериозни неща, в които сме вярвали и сме се кълняли, че са фейк нюз. Да кажем за Октомврийската революция. Ленин, гения и така нататък. Германски пари, германски влак го превозил. Крайцера Аврора изобщо не е стрелял с истински патрон, с истински снаряд. По същия начин чехословашката събитията от 68 година, тогава се оказа, че червената руската армия и Варшавския договор влезли по покана на здрави сили от комунистическата партия, които написали писмо до Брежнев. Той писмо още го търсят. Няма. И тогава знаеха, че не е така. Събрали сме се по повод рождения ден на старата дама, БНТ, на 60 години. Като се съберат на празник, мъжете си разказват спомени от казармата. Ясно е, върнахме се към времето, когато се каляваше стоманата. И разбира се, тайно от съпругите си, в случая тайно от БНТ, ще се престорим, че тя не чува, се хвалят с любовните си подвизи. Господин Конакчиев ли е най-големия любовчия на телевизията? Нарича ли са го българският Робърт Редфорд? Това го чух и аз. Не, ти тогава го знаеше. Не си го спомням. Имах един комичен случай, когато пред апартамента, където живеех на капитан Андреев в Лозенец, дойде един сърдит човек и каза, абе, кой ще плати? Викам, за какво да плати? Таксито. Какво такси, бе? Такси, ами тая дето си я поканил от гарата, де тук ползва такси и каза, че Конакчиев ще плати. Викам, не аз знам. Каква е тя? Нема ти плата, гледай си работа. След малко той си отива. След малко се звъни на вратата, девойката седи там. Каза, отивай си, викам, нема ти плата, таксито и изобщо. А съседите, които отиват на работа, това става в 08 сутринта, кой на училище, кой на работа, гледат, тук става някакъв панир. И аз се обадих в Милицията, близко до нас, четвърто, пратиха един човек, който я изведе. След около час тя се появи отново. И аз се обаждам, викам, какво ставим, какво да я правим, пуснахме. Една изключително интересна среща с уважавания от всички ветеран на американското и световно комунистическо движение, почетният председател на компартията, другаря Хенри Уинстън и членът на политическия комитет, другаря Джеймс Джаксън. Естествено, тема на разговора ни, новият политически климат в света,
проблемите пред американските комунисти, пред американските трудещи се. Другарят Джаксън по-късно сподели: ние приветстваме контактите между ръководителите на американското и съветското правителство и гледаме напред в очакване на нов модел на отношенията между Съветския съюз и Съединените щати. Новата система на международни отношения е система, в която ще бъдат премахнати конфронтациите и ще се създаде обстановка, в която съревнованието между двете страни ще получи прогресивен и невоенен характер. Не искам да пропусна да изкажа удовлетворението, което изпитвам от сътрудничеството, което съм имал с прекрасни мои колеги, включително присъстващите тук, но на един по-ранен етап имах отлично сътрудничество с Васил Марков, Тома Томов, моя милост, бях на друго трио, което правеше панорама и което направи така, че политиката стана интересна за българската младеж във време, когато големите фактори бяха се загрижили колко била аполитична българската младеж. Не беше. Ние направихме тогава. Защото панорама се гледаше. Панорама имаше една много проста схема за работа. Понеже отговарях за по света и у нас и за панорама едновременно, ако отидеш на репортаж в понеделника и снимаш минута и половина за нещо си, то ти си снимал там, твой оператор е снимал поне 5-6 минути. Тия 5-6 минути се използват, прави се един допълнителен коментар, ползваш времето, което е минало и ето ти обект за панорама. И панорама е правихме тримата. Поне тримата се чувствахме малко нещо звездици. Славко го беха питали как се понасят тия помежду си. И Славков каза, аз не ги оставам да се виждат. И режима беше... Лъвовете се държат в отделни клетки. Не, той на реплика на Васил Ад Василев. Светла му памет. Благодаря, че е починал. Много приятен човек беше. Поклон. Та, Славков правеше така. Ако ти водиш тая седмица панорамата, аз това време монтирам материал, който съм донесъл от командировката си предишната седмица, от някъде. Това време Любо е тръгнал за някъде. И когато той се върне и почне да монтира, аз вече съм на твоето място. Така че ние тримата бехме в един вечен кръговърт. Ще искам ти кажа, че в телевизията работят само гении. И тогава, и сега. И в споровете винаги беше кой е най-големия гений. Кой е по-по-най. Кой е по-най-най. И така си остана, и така си е вероятно, и така вероятно ще бъде винаги. 2-3 години преди 89-та година изкочи едно предаване, което така с усилие го направихме. Колективен труд, мога да го нарека, въпреки че си имаше водещи. Е, сега видях преди малко Емил Розов тук, който беше репортер. Предаването Добро утро. С един друг... епоха в българската телевизия. Да, но то наистина направи сериозно впечатление. На фона на раздвижващата се държава. Тъй като не мислете, че тя е била в едно постоянно спокойствие до 89-та година. Много неща започнаха да се усещат, да се виждат и да се чувстват от тези, които правиха телевизия и от тези, които ни гледаха. Вие гледате информационно-музикалното предаване Добро утро. Ако трябва да изберете само една от всичките тези години и аз с едно штракване на пръста да ви върна там, в тази, същата тази година. Коя ще е вашата година? Моята година ще е тая, когато съм бил на 32, да кажем. Какво се случи тогава? Защо точно тогава искате да се върнете пак на 32? Имах творчески успехи, реших деца вика и се ожених на всичко отгоре. Това е, защото те бяха гледали по телевизията. Или не? Не. Тая, която ми стана съпруга, каза, че изобщо не ме е гледала по телевизията, по-късно я изобличих, че лъжа. Вашата година? Трудно ми е. Всяка една от годините ми е с нещо скъп. Където съм бил, каквото сме правили, каквото се... Например, разбира се, най-сложната година беше 89-та година, когато стана тая цялата трансформация. Когато изведнъж, даже 90-та година още по... запомнеща се. Въпреки всичко сте готов да ги изживеете отново. Интересно ми е. Например, няма да забравя как на Великден изведнъж показваха от Александър Невски седат Добри Джуров, Александър Лилов, Петър Младенов и Луканов с по една свеж. Седат. Те не знам бяха ли още членове на Политбюро, но седяха и ми беше забавно да ги гледам. Тези хора, които се стараят... Господин Цаков, вашата година? Аз се иска да се похваля. Трябва да кажа, че моята година най-така пълноценната като ръководител на тази дирекция информация
в българската телевизия, се казваше тогава, после добавих национална. Беше 88, защото тази година направих така, че без също да питам когото и да било, включих България като учредител, т.е. българската телевизия, като учредител в големия обмен на световни новини. Тогава CNN беше модерна, CNN World Report. И в резултат на това, ето, първият човек, който се изказа по CNN, бях аз. След това, като отида в CNN, вице-президента на компанията казаше: Явор, ти трябва да коментираш това, което става в България. Без... Аз не знаех точно какво става в България, защото бях в Съединените щати дълго време. Но, така или иначе, това беше изключително важен момент, защото получавахме много, а давахме малко на CNN. Не знам за вас, на мен ми се струва, че разговорът ни може да продължава безкрай. О, аз имам един финал за себе си, който да покажа, че съм историческа личност. По отношение на промените, този 10 ноември 1989 година. Знаем как стана пленова и с какво малко мнозинство е минало решението за оставката на Тодор Живков. Малко се знае, че по това време имаше един отсъстващ член на Политбюро, който беше дошъл в Прага и на мен ми казаха, че го отразяваш всеки ден. Абе, викам, на това ниво не ги отразяваме всеки ден. Пристигнал, срещал се, заминал. Не, всеки ден ще го отразяваш. После го казваш. Той беше дошъл човека да ходи в едни предприятия, които правяха котли за вилата му. Парен котел за вилата. Отиваше да си избере. И трябваше от това да се представи като, че той по някаква работа е бил отсъствал. Следователно, той осигури кворума да взима на решението за свалянето на Тодор Живков. Това е в този смисъл. Кой е този човек? Кажи го сега вече. Може да го разсекретиш. Не, той е исторически факт. Буквите ще му казва ГФ. Айде тогава, сещай се. ГФ. Гриша Филипов. Не знам. Истината, че не се стигна неки. Аз бях на самия пленум вътре в залата. И между другото съм последният жив журналист, който е бил там на този пленум. За съжаление, другите си отидоха от този свят. И там нещата не се стигна до подобно гласуване, в което един или два гласа да бъдат в повече, защото по време на обеда между двете заседания нещата се изясниха. И след като се изясниха, всичко приключи, между другото то беше оговорено и предварително. Но и поради отсъстващите. Знаеш ли Тодор Живков или не? Последно. Разбира се. Знаеш? Разбира се. Защо тогава на кадрите, които пази българска телевизия от това време, гледа... Оператора Иво Нешев, да е жив и здрав, тогава на камерата, вътре в залата, засне момента, в който обявиха от трибуната, че той вече не е и председател на Държавния съвет, което му бяха обещали. Той знаеше, че си отива като ръководител на партията, а тогава член първи гласеше, че партията ръководи държавата. Да. И това беше причината така леко да... Това да му направи лошо впечатление, нека да кажа. Да си изненада. И той си изненада практически тогава от тази цялата работа. Това е причината за, неговото така, неговия непривлекателен изглед тогава. А иначе нещата бяха оговорени предварително. Там се месеше един руски посланник, съветски посланник по това време, господин Шарапов. И всичко беше договорено още... Решение на още Русия. Още около първи ми... Факт. Около 1 ноември нещата бяха известни. Е. Политбюро с участието на кандидат-членовете, председателя на Централната контролно-ревизионна комисия и секретарите на ЦК единодушно реши да предложи на Централния комитет да приеме молбата на другаря Тодор Живков за освобождаването му като генерален секретар на Централния комитет на партията и член на Политбюро, както и да предложи на Народното събрание да го освободи като председател на Държавния съвет на Народна република България. И единодушно излиза с предложение за генерален секретар на Централния комитет на Българската комунистическа партия да бъде избран другаря Петър Младенов. Момчета, стягайте се. Его, има няма. Момчета, звучи скоро много оптимистично. Скоро ще стане на 65 и ще се видим пак. Значи очакваме покана, така ли да разбирам? Си запиша. Добре. Гледахте БНТ на 60 години. Това е. Гледахте едно трио от професионалисти от минало време, но се надявам, че не ви е доскучало, тъй като и от тях има какво да научите. Благодаря за вниманието. Гледахте БНТ на 60 с водещ Драго Драганов.
Аз съм Явор Цаков, един от тримата участници в него. Надявам се, че предаването ви хареса, защото то, освен че ни връща назад, бележи и перспективите за онова, което предстои.